меморандума се изпълнява напълно от страна на Министерство на земеделието и храните. Това, което сме заявили като ангажимент по меморандума, е националните доплащания да бъдат изплатени най-късно до 15 март. Що се отнася до европейските субсидии, които трябва да бъдат изплатени, това ще стане в... След като бъде изготвен новия слой, върху който може да се чертае вече в ИСАК среда, това като ангажимент за нас е крайния срок, края на януари 2011 година. До тогава ние сме длъжни да си направим обновяването на картата, т.е. заснемането, дешифрирането, правенето на ортофото полезна за очертаване от фермерите. Така че крайният срок за ортофото карта януари 2011, след което могат да бъдат изплащани европейските субсидии и националните доплащания, които да бъдат изплатени най-късно до 15 март. Така че ние сме в срок и си изпълняваме ангажиментите по меморандума. Това е.